новата рубрика Джуджи Тест. Задавам едни и същи въпроси на всичките ми гости и ще видим дали ще издържиш тест. Започвам така. Как се представяш пред хората? Ами, представям се добре, защото ме помнят. А, така. Прясно изцеден сок или вино? Вино. Това си е по-френски, така трябваше да отговориш. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Чай. Торта или купа със салата? Едно тънко парче торт. Добре. Коя храна не би яла никога? Жабишки бучета. А виж, французите пък много обичат. Ама така е, да. Не мога да разбира защо казват джабарите на италианците. Да. И тук има една грешка географско. Да. Да. Но те обичат, да. Да. Но аз не. Спорт или на дивана пред телевизора, или примерно с книга в ръка? С книга в ръка. Ето то, всъщност ти отговори сега, роман или филм? Кое е от двете? Филм, с този път. Лидер или последовател? Лидер. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Любима част от денонощите имаш ли? Здрач. Когато сенките стават по-различни. Има магия в... Има магия. А би ли живяла на Марс? Не. Защо? Защото не е моя свят. Не обичам да хода на места, които няма да ми харесат. Аз съм сигурна. Е, не се знае, не трябва да видим. Какво ще направиш, ако намериш слон в фризера? Ами няма да повярвам. А можеш ли да плачеш под вода? Не. Не. Въобще не стоя под вода първо. Как да плача? А ако срещнеш златната рибка, какво ще си пожелаеш? Нищо, защото няма да я срещна. Абе сега ти пък защо така? Не ми хареса последният ти отговор, обаче окей, минаваш го теста. Дай сега да повторим последния то, нали? Какво ще срещнеш? Какво ще поискаш от златната рибка, ако да е срещна? Да промени света. Света има нужда от рестарт. Промени. Така е. Това е много хубав финал на Джуджи Тест. Издържа го, Мария. Абе и да не съм. Ти ще ме пуснеш. Никак няма никакво значение. Ще ме пуснеш. Пускам те. Много ти благодаря, че ми беше гост днес. Много те обичам. Пожелавам ти късмет. Останаха много въпроси незададени, така че ще дойдеш пак. Когато решиш, Джуджи, винаги съм готова за теб. Защото за мен е удоволствие, духовно, както ти казах, и даже и присъствено. Еми, ще ти кажа кога пак ще дойдеш. Не е задължително. Задължително. Добре.